е време да раздаваме награди. Да. Поредните такива, преди обаче да се насочим към тях, ще ви покажем един от печелившите ни, всъщност печелившия ни от 14-я кръг, който си е спечелил фланелка на любимия си отбор. В случая той е избрал фланелка на Левски, така че това е Траян Ангелов, който ни изпрати и снимка с фланелката, която е спечелил. Сега, към въпроса, който вече 4 дни ви задаваме, той беше: кой треньор е водил 3 различни отбора през календарната 2023 година? Разбира се, отговорът е Станислав Генчев, който завърши миналогодишния сезон с Локомотив София. В началото на настоящата кампания бе начело на Ботев Пловдив, а към момента води отбора на Крумовград. Доста правилно отговорили имахме, но печелившите са само двама. Любен Митков е единия, който си печели фланелка на любимия си български клубен отбор, а пък Моника Николова получава промокод за платформата ни Play Diema Extra. Толкова мисля, че от наградите за този уикенд. Следващия предстоят